Това е отчет за изпълнение на производствените показатели за 2000 година на Dundee Precious Metals от находище Челопеч. Ето виждаме от тази страна добив на руда, съдържание на мед, колко мед са добили като метал, съдържанието на злато, колко е златото и среброто. И сега гледаме. Общо са добили 624 295 тона за 2000 година. Да, за 2000 година. И сега надолу. Мета е 8151 кг или 8000 тона. 8000 тона са добили за 2000 година мед Dundee Precious Metals в находище Челопеч. Злато 2346 кг и 770 грама, т.е. близо 2 тона и половина за 2000 година от находище Челопеч. Концесионерът е добил злато в такъв размер. Ще помоля колегите да пуснат следващата таблица. Това е за 2001 година. Вече отчета. Той показва по-високи показатели. Мета е вече близо 10 000 тона. Златото е над 2 тона и половина. Ето вижда се тук цифрата. 2544 кг и 220 грама злато за 2001 година. Така, това е отчета за 2002 година. В него виждаме 2451 кг добито злато от концесионерът през 2002 година. Среброто е близо 10 000 кг или 10 тона. Следващата таблица, ако обичате, 2003 година добити са малко над 8 тона мед. Златото е 2 тона, 2 тона и 559 кг и среброто е 9000 кг, 286. Следващата таблица, 2004 златото вече се покачва 2346 кг, среброто малко пада на 7638. Следващата таблица, колеги, 2005 година. Това е все още времето на мандата на Симеон Сакскобургготски. Ето виждате тук мета колко се покачва. Говориме вече за 14,5 тона мед. Съдържание. Златото е 3828 кг или близо 4 тона през 2005 година. Това е периодът, в който Министерски съвет намалява концесионната такса на държавата на половина и вместо 1,5% държавата получава 0,75. Значи представете си от 3828 кг добито злато, колко са 0,71%, които остават за държавата. 0,75% от 3828,7 кг са едва 28,7 кг. Dundee Precious Metals получава само злато в такова количество, за държавата от тази цифра 0,75%. Следващата таблица, ако обичате, 2006 година. Така, близо 13 000 тона мед. Златото отново е над 3,5, 3649 кг, 3 тона и 650 кг. Среброто е 9486 кг добити. Следващата таблица, ако обичате. Така, за 2007 година, годината на влизане на България в Европейския съюз, фирмата концесионер добива 3556 кг злато. На държавата дава 0,75% от тази цифра. 3556. Нищожно малко. Среброто вече е 6847. Тук показателите са силно намалели. Добива е доста снижен. Следващата таблица. Така, първа година след влизането ни в Европейския съюз, вече добиваме 6836 кг сребро
Златото е отново над 3,5 тона, 3714 кг. Следваща таблица, 2009 година. Злато вече надскача 4 тона. 4 тона 128 кг, добити само за 2009 година. Сребро 7562 кг или 7,5 тона. Добив на мед 13 267 тона мед. Следваща таблица 2010, близо 16 000 тона мед, над 4 тона, 4 тона и 201 кг злато. Среброто е близо 10 тона, 9594. И последната таблица, ако обичате, за 2011 година са добили 5034 кг злато. 5 тона злато добито 2011 година, над 10 тона сребро и близо 20 000 тона мед добити в находище Челопеч от концесионера Dundee Precious Metals. Така, сега да обобщим тези цифри. От 2000 година до 2011 година в Челопеч са добити 40 тона злато. Това е според тези таблици, които тук що ви показах. За същия период са добити 108 тона сребро и малко под 140 000 тона мед. Отчетите, с които разполагам, тези, които видяхте току-що, фиксират добитите количества до 2011 година. От тогава обаче са минали още 3 години до днес. През 2011 година Dundee Precious Metals са добили над 5 тона злато, 10,5 тона сребро и 19 000 тона мед. Ще вземем тези цифри за следващите 3 години на експлоатация, макар че реалните със сигурност са по-високи, защото добива нараства всяка следваща година, както видяхте. И така, крайният резултат е за 15 години експлоатация на рудника от находището са извлечени 55 тона злато, 140 тона сребро и 200 000 тона мед. За 15 години чуждестранната фирма е добила повече от 1/3 от доказаните златни запаси в Челопеч, 1/4 от запасите със сребро и близо половината от запасите на мед. Находището е дадено на концесия за 30 години. Ако отчетем тенденцията към постепенно увеличаване на добива, може да очакваме към края на концесионния период, т.е. още следващите 15 години, Dundee Precious Metals да са извлекли от земята всички доказани до сега запаси от българското национално богатство.